Петърко. Имаме си обитател тук между краставиците. Още едно доказателство, че ни е екопродукцията. За любителите на гущерите, ето го. Опитва се да се маскира на краставица. Ето краставиците. Тири. Ето го баш агронома. И хербицид. Хербицид. Ето хербицида, който ползваме. Казва се Росица Павлова. И отвънка има още два помощника. На тях им викаме матики. Да. Това е хербицид, травка не остава. Да, за по-любопитните това е. Днеска сме на хумористична вълна. Еви краставици тук, едно чудо. Да видим какво ще стане. Само ще ви пусна малко доматки. Ето ви прас. Прас. Ето ви доматки, пипер за полско производство. Нагоре всичко е домати. Тук малко тиквички, които сега започват да връзват. Ето ги тиквичките, скоро и на вашата трапеза. Понеже пита с какво ториме. Ето с какво ториме. Освен от калифорнийски червей, ето тук. От кокошлетата тук се разбива и по доматите и по пипера. Еви тук бидончета с водичка, да е топличка. Ето тук грах. Как е нацъфтел. Грах. Ето шушулки. Вече е близко. Така. Грах. Овощи. Нагоре. Всичко овощи. Ето. Никакъв хербицид не е ползван тук. Тревата си стои. Да видите и доматките. Ето ги доматките. Ето ги как са навързали хубаво. Така. Ето така. Хоп. Ето. Една китка. Втора китка. Трета китка. Четвърта китка цъти. И пета горе също вече се опитва да цъфти. Ето, домати. Всичкото е домати тук. Даже имаме си и колове в развитие. Коловете са върбови и напредват вече филизи яко. Това е. Оставяме ви да си гледате вие работата и ние. Чао!